Назад към бъдещето представя създаване на вдъхновяващи дигитални колажи с Canva. Добре дошли в нашия втори урок от модул 2. В това видео ще научите как да обработвате вашите снимки с Canva и да правите вдъхновяващ дигитален колаж за покани или пощенски картички. Това е лесно и забавно и за него ви трябва само лаптоп и достъп до интернет. Отворете своя интернет браузър и отидете на www.canva.com. Ако имате регистрация там, направо влезте през вход Sign in. Ако нямате, първо трябва да си направите профил през създаване на профил Create your account. Програмата има безплатна версия и ние ще ползваме нея в нашия видеоурок. След като влезете в приложението, в лентата отляво ще видите различни възможности за вашите проекти. Ако натиснете върху модели, Templates, ще видите различни категории с готови шаблони, които можете лесно да персонализирате. За нашия пример ще отидем на картички и покани Cards and Invitations. Тук можете да избирате между сгънати картички, Folded cards, покани, invitations и пощенски картички, postcards. Нека да изберем покани, invitations. Има две възможности. Можете да създадете свой собствен дизайн на покана от нулата или да изберете готов шаблон. Можете да разгледате категориите шаблони в горната лента. Нека да изберем, например, покана за зимно парти. Winter Party Invitation. Натиснете върху тази категория и отидете надолу, за да видите предложените варианти. Изберете някой, който харесвате. Имайте предвид, че ако използвате безплатна версия на Canva, моделите с коронка няма да са достъпни за вас, тъй като те изискват платената версия на приложението. След като сте избрали шаблон, натиснете върху персонализиране на шаблона Customize this template. Сега вече сте готови да започнете да персонализирате вашата покана. За да добавите снимки, отворете файловете от вашия компютър и изберете снимка, която искате да използвате. С комбинацията от клавишите Ctrl+C за копиране и Ctrl+V за поставяне, лесно можете да включите вашата снимка в модела на поканата. Другата възможност за включване на снимка е чрез файл, качи файлове, File Upload Files. В този случай отидете на папки, Files, от лявата страна и натиснете върху изображението. То незабавно ще се появи във вашия шаблон. За да го преместите или коригирате позицията му, натиснете върху изображението и го плъзнете. С стрелките по краищата му можете лесно да го преоразмерите. За да изтриете снимката, просто натиснете върху кошчето Bin. Ще видите и няколко полета с примерни текстове. Ако натиснете върху тях, можете лесно да въвеждате свои собствени текстови съобщения. Можете да ги преместите или като натиснете върху тях и ги плъзнете до желаната позиция, или като използвате кръстосаната стрелка под тях. За да ги изтриете, просто натиснете бутона Изтрий, Delete, на клавиатурата или кошчето, Bin. За да промените цвета, шрифта или размера на текста, просто натиснете върху текстовото поле и отидете на лентата с инструменти, която ще се появи в горната част. След това натиснете върху шрифт, фонт и превъртете надолу, за да видите наличните шрифтове. По същия начин отидете на размер на шрифта, Font Size, и с плюс и минус коригирайте размера на текста. От полето цвят на текста, Text Color, можете лесно да изберете цветовата палитра. За да добавите допълнителни графични елементи, като стрелки, рамки, фигури, звездички, точки и така нататък, отидете на елементи, Elements. С хоризонталната лента разгледайте различните категории
След като харесате нещо, натиснете върху него и то ще се появи във вашия дизайн. Наместете го както желаете. Имайте предвид, че ефектите с малки коронки изискват платена версия на Canva и не са достъпни в безплатната. След като сте готови с вашата покана или друг вид дигитален колаж, трябва да го изтеглите от Canva. Отидете на споделяне, Share, след това изберете изтегляне, Download, за да видите възможните формати. По-добре е да изберете JPG или PNG формат, тъй като те ще позволят споделяне в интернет или в социалните мрежи. След като вашият дигитален фотоколаж бъде изтеглен от компютъра ви, можете да го споделите с семейството и приятелите си или да го качите във вашия блог или влог или в профилите си в социалните мрежи. Поздравления! Вие сте експерт как да създавате дигитални фотоколажи с Canva и да използвате готови шаблони на персонализирани покани или картички за различни поводи. Разгледайте и другите видеа от модул 2 и от обучителната програма, за да станете успешни разказвачи на дигитални истории.